Познато ли ти е онова усещане, че колкото и да се стараеш, все нещо не върви? Все едно животът ти е спрял на пауза. Повече тревога, по-малко радост. Повече усилие, по-малко резултат. И си мислиш, че просто нямаш късмет. Но истината е, не става дума за късмет, а за енергия. Да промениш енергийното си състояние. Когато вътрешно вибрираш на честотата на тревога, привличаш още от същото. Но когато започнеш да излъчваш спокойствие, доверие, благодарност, всичко започва да се подрежда. Рейки енергията ми помогна точно в това. Да изляза от тревогата и да вляза в потока на изобилието. Ако усещаш, че и ти си готова да промениш енергийното си състояние и да привлечеш повече здраве, пари и любов, напиши ми в коментарите думата изобилие и ще ти покажа откъде да започнеш.